Здрасти, Веси. Здрасти, Христи. Ти току-що приключи своята процедура по биоенергомасаж. Какво ще ни дадеш като обратна връзка? Как се чувстваше? Какво очакваше? Ами, честно казвам, в началото нямах абсолютно никакви очаквания. Имам предвид, че да, по-скоро си представях, нали, че е нещо като стандартния масаж с някакви електроимпулси или нещо подобно. И до някъде, нали, мога да кажа, че точно това. Много е хем е тонизиращо, нали, смисъл вече сега след края на масажа се чувствам много по-тонизирана, много по-енергична. А по време на самия масаж просто усетих, нали, на места как с една и съща степен, но примерно в дясната част ми е много по-напрегнато тялото, докато в ляво, нали, го усещам много по-спокойно, много като за релакс, нали. Примерно в дясно си усетих тук горе на трапеца, съответно долу по бедрата, прасеца, нали, десния прасец, съответно много силни импулсите ги усещах по много по-различен начин спрямо в ляво. Но като цяло общото състояние е изключително добро и положително. И много ми хареса. И самия факт, че с един такъв масаж, едно съм направила примерно 10 тренировки за тялото. Е доста привлекателно. Да, много привлекателно. Много ми хареса това. Бързия начин за справяне с нали, хем... Фит форма. Да, за фит форма, примерно. Да, точно. Или пък ако имаш, нали, някакви неразположения по тялото, съответно мисля, че се отразява много добре. Супер! Благодарим! Да, и аз благодаря и препоръчвам на всеки, който иска да пробва. Със сигурност няма да съжалявате. Това съм напълно убедена, че никой няма да съжалява, който си направи такъв тип масаж. Много е различно, много е готино просто.